Здравейте! В този епизод ще поговорим какво трябва да знаят дамите за своите партньори, господата. Преди да започнем, нека отбележим, че и дамите и господата е добре да осъзнаят, че са създадени да бъдат различни. Ако не осъзнаят този факт, доста трудно ще постигнат разбирателство. Добре е да не забравят различията помежду си. Забравят ли тази важна истина, вероятността конфликтите да се появят е огромна. И така, какво трябва да знаят дамите за своите половинки? На първо място, скъпи дами, не изпадайте в прекалени детайли относно проблемите си, особено ако вече сте разбрали, че партньорът ви не е много по обстоятелствените пояснения. По принцип, мъжете са кратки, ясни, устроени са да търсят логиката в ситуациите, решението на проблемите. Именно поради тази причина, често пъти мъжете стават нетърпеливи да изслушат до край вербалната тирада на своите половинки. Имайте милост към партньорите си. На тях това поведение им идва в повечко и поради липсата на търпение могат да наранят чувствата ви. Ако искате да бъдете изслушани и да получите тяхната подкрепа, изчакайте подходящия момент и използвайте правилния подход. Кой е подходящият момент и кой е правилният подход? Подходящият момент да представите своите проблеми пред партньора си не е веднага след като той се е прибрал от бизнес среща, като се е прибрал от работа или от някакъв сериозен ангажимент, който е имал. Не започвайте още с влизането в къщи да го заливате като торнадо със своите негативни емоции. Овладейте себе си, изчакайте поне час, дайте му това време да се отпочине, да си поеме дъх и тогава споделете своите преживявания. Ще се радвате много повече на неговото нераздвоено внимание, готовност за подкрепа, желание за разговор и обсъждане, отколкото когато той се е прибрал веднага вкъщи. И това е така, защото след час и половина, той вече се е отпочинал и се е заредил с енергия. В психологичната литература четем, че мъжете обикновено изразходват много голям процент от жизнената си енергия, когато работят. Счита се, че тази цифра е приблизително 85-90%. Прибирайки се от работа, на него му е останала около 10% жизнена енергия. За разлика от мъжа, жената през деня е изразходвала около 55% от нейната енергия. Прибирайки се вкъщи, на нея й остават още 45% енергия. Сега вече си давате, може би, ясна сметка, каква огромна необходимост има партньорът да остане малко насаме, да влезе в пещерата за час и половина, както казва Джон Грей, т.е. да направи нещо, което му е приятно, за да зареди батериите. На второ място, скъпи дами, не забравяйте, че мъжете си почиват мълчейки, а жените говорейки. Така че, ако в един момент вашата половинка е мълчалива, това е явен знак, че има нужда от осамотение, има нужда от тишина и това не е защото не желае комуникация с вас, а защото самият той има нужда да се справи с ежедневната доза стрес и да се възстанови след дълъг изтощителен работен ден.
Какво да направите вие в такъв момент? Първото нещо е да спрете вътрешния диалог, който се върти в ума ви. Например, като той не иска да говори с мен. Не ми обръща никакво внимание. Аз имам нужда да бъда изслушана. Ваня, моята приятелка, винаги ме изслушва. Винаги е на мое разположение, когато имам нужда от нея, а собственият ми съпруг мълчи. Спрете този негативен вътрешен диалог. Той не ви е от полза. Деструктивен е и влошава ситуацията. Спрете го моментално и си помислете за 10% жизнена енергия, която е останала в партньора ви след работния ден. Вече знаете този жизнено важен за вашите интерперсонални взаимоотношения факт. Използвайте го. На второ място, обадете се на вашата приятелка Ваня и споделете с нея на първо време вашият проблем, докато партньорът ви е готов да ви отдели нужното време и внимание. На следващо място, ако вашият партньор е имал проблеми в службата, в голяма част от случаите ще предпочете да не говори за тях, а да ги анализира, да разсъждава мълчаливо. Това най-вероятно ще го направи далечен, изолиран, мълчалив, сякаш не е при вас, тук и сега. Това е така, защото за разлика от жената, която, идвайки си от дома, е способна да започне още с влизането си да говори за проблемите си и да ги комуникира с партньора си, то мъжете са точно обратното. Те предпочитат да мислят мълчаливо. В този случай казваме, че жената разсъждава на глас и споделя проблемите си, а мъжът размишлява мълчаливо. Той смята, че е достатъчно компетентен, силен и е способен да се справи сам с възникналия проблем и не е нужно да натоварва психически своята нежна половинка. С това ще приключим за днес епизода. Има още доста различия между двата пола, но тях ще проследим в някой следващ епизод. Благодаря ви, че бяхте с мен и до следващия път.